Точно така. Насекомите са тайните герои сред храните. И не само защото са превъзходен източник на протеини и витализиращи вещества. Те също така са изненадващо вкусни. Тоест, вече е крайно време да обърнем на ларвите заслужено внимание и да ги превърнем в основна съставка, от която е направена тази супер премиум суха храна. Вкусни, питателни и богати на протеин. Този нов източник на протеин съдържа ниски нива на алергенност и е лесен за храносмилане. Точно поради тази причина храната е много подходяща за чувствителни котки, които имат непоносимост към храни и страдат от проблеми с храносмилането. Също така, гнездящите насекоми съдържат ниски нива на емисии на въглероден диоксид, факт, който прави храната устойчива и природосъобразна. Храната съдържа единствено натурални съставки, без изкуствени отцветители, овкусители, консерванти и е без зърно. Храната е истинска бомба от здравословни съставки. В нея има прясна херинга, лесно смилаем протеин, богата е на витамини и минерали, отличен източник на омега-3, протеинът от насекоми, който е лесно смилаем и хипоалергенен, масла от кокос и херинга, ленено семе, които са източник на омега-3, билка дяволска уста, която има антистрес ефект, лайка, морски зърнастец и червена боровинка. Съставки за уринарния тракт. Храната съдържа и пробиотици за здрави коремчета. Терминът непоносимост към храни обхваща целият спектър необичайни физиологически реакции при консумирането на някакъв вид хранителен продукт или добавка. Различаваме два вида реакции – хранителна алергия или непоносимост и нетолерантност към храни. В случай на хранителна алергия имаме силна реакция от страна на имунната система към определен вид протеини. За разлика от случаите на алергия, реакцията при хранителна непоносимост протича без участието на имунната система. Както хранителната алергия, така и хранителната непоносимост могат да доведат до кожни и стомашни проблеми, като например сърбеж или пък разстройство. За да се установи наличието на хранителна непоносимост, е необходимо да се проведе изключваща или елиминираща диета. За целта е необходима храната, която съдържа само един подбран източник на протеини и възможно най-малко други съставки. Кожните проблеми не са само най-често последствия на хранителната непоносимост, те се появяват и в резултат на алергия. Например, към слюнката на бълхи или пък към други фактори от околната среда. За оптимална подкрепа на кожната функция, храната, с която храните своето животно, трябва да съдържа висококачествени масни киселини. Храната, която виждате пред мен, е специално разработена, висококачествена, диетична храна за пораснали котки, с оптимално адаптирана към хранителните потребности на котките, страдащи от непоносимости и дерматоза. За намаляване на количеството на изпражненията и облегчаване проявите на хранителна непоносимост, в храната се използват само ларви и насекоми като основен източник на белтъчини и грах като единствен източник на въглехидрати. В тези случаи е препоръчително да се избягват традиционните животински протеини, защото при по-често използваните протеинови източници рискът от реакция на организма е по-висок. В подкрепа на кожната функция в случаите на дерматоза и прекомерно опадане на козината, в храната е добавена и свежа херинга, понеже тя се отличава с особено високо съдържание на масни киселини омега-3 и 6. Петмол!